Уважаеми зрители, след дългите завойчета от нашето пътуване, най-накрая намерихме отбивка 20 км до село Кожари в посока, нали, за Ягодинската пещера. И сега влизаме в тунел и може би е тъмно и не ме виждате. Това ще светне ето така. Да, и ще продължа, защото минаваме през Буйновско ждрело. Изключителна красота. Невероятно е. О, по-тясно пътче. Страхотно. Много е яко. Супер, супер. Супер. Пътят е толкова тесен. В случай, че срещнем още на кола, не знам какво ще направим. Всъщност на нас не е втори път минаване, защото сме ходили до Ягодинската пещера. Ние сега ще... Ама чакай, Джими. Да, през пещерата. Хо-хо-хо, страхотно е. Оле, супер уникално. Оле, уникално. Тук дори има огледало да се види дали има някой в насрещното. Ждрело. Българската дума за каньон. В момента минаваме през Буйновско ждрело. Пътят е опесъчен, тъй като има навалял лекичко снежец. Температурата е -4. Часа е малко преди 5. Ето тук ни дадоха път. Уникално. Табелката ни оказва, че трябва да караме с 20 км в час. То всъщност е невъзможно с повече, тъй като е много тясно. Но уникално красиво. Ето рекичката. Рекичка. Този ми е любимия път. А това защото е екстремен. Ето ме и мен. Теб и нашите прекрасни дечица. И продължаваме да снимаме ждрелото. Ето тук пред нас каква гледка се открива. Има някаква трупка.
Може би е някаква пещера. Пътя наистина е много